Добър вечер, приятелчета! На всички във Фейсбук, Капитан Кук и Малкия Мук. Те ни бях правил. Вчера се натварих много. Ей, сега ставам. Вчера такъв резил не бях правил, на толкова години съм. 1 квадрат кожа изядох. Половин кило бахор. Амен половинка мускатова ракийка и 2 литра пилин. И за капак 4 броя за бюро пиринско. От моя дядо, Бог да го прости, дядо Иван, тъй знам. Клин избива. Ко да правя и аз? Ей, тук и те, кот дал Господ. Припечено хлебче, домашни картофки с телишка, наденичка прясна, всичкото и домашно. Бахорчето, саламчето, празица, сланинка. Днеска съм на копешка ракийка, много я обичам, 63, бургаш. 50 грама само е лекичко. Много леко. Да ви кажа на здраве, не е за нищо друго. Днеска е Архангелов ден. Да са живи и здрави всички празнуващи. Айди. Айди на здравичка. Чин-чин.